наличе да ме дарую, оно и десната. Штрапа, штрапа и ми носи едно табло. А на таблото наредила една пара, едни ножици, едни папуци, таквия, где особо да си одиш с ни, и една игла, ма те са с такъв дълъко на суденула. Иде, штрапай ми дума. Мила ми приказлива чупренска свекърво, тая пара ти я подарявам за това, че си отгледала такъв хубав и добър син. Много ти благодаря. Тая ножичка ти я подарявам още сега на момента да срежеш всека връзка с него. Нема мами ми, нема миличкия, нема да те интересува къде ходиме, какво правиме, колко получаваме. Ха, също така не си мисли, че ще ни кажеш кога ще се роди детето. Защото ние, софианките, не сме сбутани като вашите чупренските моми да ги мъкнем по 9 месеца. 2-3 месеца и готова работата. Тая игла и тоя конец ти ги подарявам. А още сега така ситно, ситно, ситно да си зашиеш устата, все едно гоблен бродираш. Ете, това беше моя късмет с Нау. Проект Valorificare Culturi Autentice pentru Turismo Transfrontalier este cofinanțat de Uniunea Europeană prin Fondul European pentru Dezvoltare Regională în cadrul programului Interreg 5A România-Bulgaria.